Вандерсон. Минев. Решава да стреля Минев и гол! Драмата в тази група става невероятна! Данчо Минев отбелязва гол! Какви ли не емоции живяхме с Лудогорец! Благодарим на всички тези футболисти в зелено! На всеки мач на Лудогорец трябва да има валидолчета. Пък и моят глас! Какво ли ще стане след още 3 двубоя? Лудогорец отбелязва в продължението, впрочем, на двубоя. Данчо Минев е 1-0.